Може да има и това с някоя акордеона. Какво ще търкате? Да, ама нямам. Няма всякъде там с кончите за хора не свират. Ще делим парите, ще ги делим. Знаеш колко изкарвам там? 700 милиона стотинки, 700 пияни вечер по 1 левче и аз ги прибирам веднага. Ти си милионер, бе? Ама не, 2 къщи има. Едно в Свищов. Само 2? Само 2. Ами аз не пия, не пуша, аз ги давам за къщи. Обзавеждания, бои. Разреши. Значи ти си търката, не аз. Чакам рускинята с 6 деца в Русия от ФСБ да дойде да живеем. Тя се пенсионира до година. Сега работи в ФСБ с баща с генерал Егоров и като се пенсионира, Людмила ще дойде тук. Аз се пенсионирах вече. От Ловешкия затвор. Дай в затвор. Ко направи? Гледай се, нападна ма един негър и на време. Поморско казино. Да, на една курва нави косата да танцува на сила. И аз го фърли от парапета горе, той пълно се пръсна. Черепа, 20 години бяла. Еми хубаво се направи. Негър, черен, сега няма ми дадат нищо, ама едно време комунисти. Дед ги майнаха. Оправиха да. Ги прокълнях. И загубиха властта. Дай да вървим. Дай да вървим. Сега отиваме на топлата вода. Значи Кирил Донов го направил поне за бедните. И той няма толкова мозък да направи това нещо. Жена му украинката го учи. Направи за бедните. Те са съжалителни руснаците, украинците. Направил там, аз съм пък спасител там. Спасител съм. Значи, твой обект е там, твой обект. Моят обект, направим басенч там, с акордеона ги висела, денем различни. Обаче откраднаха акордеона. Кажи на Кирил Йорданов и на Лена да ми купат един акордеон. Аз колко съм усвирил милиони рости старини часа и разцветали ябълни. А той забравя? Той не е забравял. Той ще забравя, ама този път гласувах за него, ама другия път няма гласувам. Да ми купи един акордеон, нищо голям, 120 баса ми стига. Супер скандал италиански да бъде. Аз ще му бъда много благодарен. И на Петърчо, на сина му. Сутрин с колелета минават по 20 лева ми дават. Не са много стиснати. Викаш, добре. Да, ама Петърчо и баща му от църквата горе, като го охранявах. Аз охранявах него, го обичам. Кирдонов, у катедралата от църквата. И баща му отзаде. Той видя. Той ме обича, иначе, ама гледай сега, не може да разбере, че моята Жигула беше като хотелче. Защо ни каза на полицията, не дай закачате на бедния Жигулката, синята. Взимаха... Добре, разбрахме, взели се, ама никъде няма. Иска да върда, търса да плащам там, де стои на, как се казва, штрап, площадка ли? Паркинг. Паркинг, ама аз съм беден човек. Аз се чуда няма да я спа сега. Спа в хотел в Черно море, опара на един хотел. Добре, колата остави там. Хем ще я пазят, хем ще влизаш там, ще си спиш и после... Аз нищо не правя, дали сега аз съм много тих човек, завършил съм школи, милиция, академия милиция в Москва, Волгоград, Русия. Я много хубаво пееш. Аз съм надявам на Национална следствена служба София, той знае. Предполагам. Я пак ми попей нещо. Имаше Шломо Козев, Бинго Македонски, Дон Варна. Де до Димоса ти го проверя, аз го фанал, защо това е пълно. А я не попееш, защото много хубаво пееш. Разцветали яблони и груши, поплели тумани над рекой. От следствена школа милиция в Болград тройка ми писа за песен. Не знаех нищо по история. По история руска не знаех ни на дума. Обаче аз не знам българската, макар и за тази песен най-много ми пише тройки. Милион, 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 алех роз. Из окна видишь ты, кто влюблен, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя преврати в цветы. Милион, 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 алех роз. Тази песен много я обичаше и Никола Филчев, дед го изгониха без причина. Главният прокурор го обиждат, че уж е убил една адвокатка по човека, толкова добър. Ама дали да си, то с Велчев, за да стане на неговата власт, излъга, че Никола Филчев бил лош човек.